Хайде, момичета, по-бързичко! Още много неща ни очакват. Заповядайте бързо. След малко Бистра започва поименно. И Стоян започва. Без питията, ако може. Значи почнахме темата с колегите. Имам колеги, които имат сериозни връзки, някои малко по-сериозни от другите. Затова приканвам даймите на моите колеги да присъстват също на Dancing. Розалина е ръководна да поява на Dancing.